център. Моля ви се, вие напоследък изобщо се самозабравихте. Още няма 5 часа и не сте си закачили знамето за празника на балкона. И трябва да ви кажа, че вие въобще изобщо не сте активен. Измислете поне един лозунг и го напишете. И го отдачете собственоръчно. Това ще ви се отчете като плюс. На събота има излез на Витоша. Органът трябва да бъде. Кардиналната задача сега е решително преустройство и безрезервно внедряване съобразно новите промени в структурата. И това не е опит за морализиране, другари. Искам да изкажа благодарност на моя научен ръководител, доцент Денев, който не пожали време и сили да ми помогне в най-трудните моменти със своите съвети и напътства. Нали ще дойдете до вечера? Да. Честито, всичко хубаво желаем. Благодаря. Честито, моето момиче. Пожелавам ти в най-скоро време и доцент. Няма ли да останете? Не, да... не мога, не. Честито. Благодаря. Не излизат и не излизат, колега Денев. Направихте ли повторни опити? Ох, аз непрекъснато правя опити, ама... Ами да. Липсва една от съставките. Мутаген. Частотата на мутантите трябва да бъде
Топло ли ви? Много. Наистина това е достойно за уважение. Кое? Че не ме третирате като жена. Защо не си донесете цигулката следващия път? Бихме могли да направим един дует. Да. Да. Тук. Тук честотата на мутантите трябва да бъде на минус 22. Кое? Честотата на мутантите. Честотата? Да. Кафето. Главният страшно хареса интервюто. Само, че много ни гонят за чуждиците. Много. Моля ви, кажете късмет. Вместо шанс. Късмет! Каква лектория? Кога? Как така вече обявена? Не, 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 не мога, не мога. Заминавам командировка. На море, санаториум... Разберете, не мога да се разкъсам на две. Да. И помнете! Клиента винаги има право. Бачаник! Да, бачаник. Кво се направил вчера? Вчера? Вчера, вчера! Той пише за всички такива букви. Обикновен салам, той го пробутва за сервелат. Ама. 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 Обърнете внимание. Какво е това? Надевичка. Точно така. Какво пише тук? Македонска. Колко струва? 3,20. Мерси. Тук какво пише? Шумен 2,40. Ай така, какво правим с това? А? Фърляме го! Върли ме, да. Точно така. Мерси. Моля. Ето. Какво е това? Салам. Салам Самоков. И? Салам Русе. Да. Точно така. Какво правим? Приличат ли се? Приличат си. А така. Значи? А? Да. Нали? Това какво е? Маслинки. Какво? Маслинки. Какво е цикъл? Какво маслинки? Откъде си пъш маслини? Купрете горе вътре, бе. Така, а така, защо от тук е? Защо? Защото? Са мокрички. Мокрички? А? Мокрички. Паджанак? Да. Ясно ли? А? Ясно, паджанак. Айде така. Айде. Сега отваряйте и внимавайте. За всяка грешка, като се върна, ще режа от премиалните. Къде се намира тук клуба, нещо за... Клуба ли? Тук се намира клуба. Тук се намира клуба. Моля ви се. Къде да ти има стачките? Моля ви се. Моля ви се. Моля ви се. Другарко! Thank you.
Ма сериозно ли? Защото страшно се приличате. Приятно ми. Теменушка Николова, мерси. Теменушки, връчат. Теменушки, Леле. Леле. Леле, мамо, Мръщика! Да тръгвам ли, какво да правя, не... Децима да му откаже, докато е време, Мария. Пак ли почваш? Не мислиш за детето. Утре нали него ще дърпаме да го вкара в университета. А на времето на цяла матура вместо тебе се яви. Щеше да си останеш и без средно образование. Бре! Айде, стига се! Значи е верно. Какво да е верно, бе? За Теменушка, какво? Целият град говори. Ти за това не искаш да тръгваш. Мръсних, смръсних! Маре, той така... А братовче, ти има такава нужда от тебе. Добре, бе. Айде, стига. Ето ти ключовете от касата. И слушай, няма ли... Докато се върна... Че сега се цигук. Добре, давай. Иконов. Славев. Кошилева. Кулишева. Кулишева. Естественото. Куртинска. Шивачеве. Русев. Хайде сега, гласувай. Ръкопляскай. Гласувай. Ръкопляскай. Още веднъж гласувай. А така, ръкопляскай. Ура! Браче, до сега беше лесно, ама сега... Как мислиш? Обзалагам се, че ще четат отчета от миналата година. Абе... Де да знам. Научен съвет е това. Мене. А! Браче! Ще да забравя, вчера на масовия крос излязах първи. Не мавай, пуша, но не пие. За кораж така, малко. Не с ръка. А, да. Очилата? Така.
Денев! Прочете ли последната публикация на... Бързи се! Е, хайде ще закъсяваме. А, Денев, так му ти ми трябваш. Нещо тук не ми излиза. Би ли хвалил един поглед? О. Какво има, Денев? Икономов? Да. Здравей. За съжаление, отчетите на плана за третото тримесечие не са представени. Ще ги оставим за следващия път. Денев, къде? Ами, нали следващия път ще... За отчетите на плана, да. Но така и така сме събрали, можем да разгледаме научните трудови за годишника. Кулишева? Да. Ами какво да правя? Пуснаха чушки. До обяд щяха да свършат. Така... Колектив. Научен ръководител, на който съм аз, предлага работата витамин Е и овулацията на мишки порода Суис. Тога сте и мишки. Едната мишка умря. Момичето седнало върху нея. Но не мога да взема друга. Този път няма да гласувам. Който е съгласен, моля да гласува. Който е съгласен, моля да гласува. Така. Другарката Кулишева предлага темата математическото модулиране на биологичните процеси при изродените клетки. Денев, бих искал да чуя твоето мнение. Ти си най-сведущ по въпросите на клетъчната механика. Кажи, Денев, кажи. В края на краищата събрали сме се да си казваме истината право в очите, нали? Нека изучим законите на природата. За да можем да я управляваме, както трябва. И какво значи това? Спокойно, Кулишева, спокойно. Знаеш, че Денев обича да се изказва афористично. Глупости! Измисля ги разни, за да отхвърли труда. Той е прав, Кулишева. Трябва да експериментираш и с други щамове. Прав. Това искаше да кажеш, Денев. Нали? Точно така. Като имаме предвид, че математическото модулиране е... Знаете какво? Какво? Напредък.
Ами да се отиде. Браво, Денев. Все някога трябваше да ѝ го кажеш. Трябва да си казваме истината в очите, другари и другарки. Така е. Да преминем нататък. Сега твоята тема, Денев. Докладвай. А ще да просто се... Денев, какво ти стана? Лошо ли ти? Дайте вода на човека. От тук ли сега раз ще... Вера, благодаря ви. Отнесете за анализ. Всъщност, останалото и пев може да свърши. Заслужаваш да не те погледна, ама... Не, че не беше прав. Аз размисля. Прав беше. Доцент Денев, тък му идвах при вас да ви зарадвам. Момент. Получих суперметанта. Ама и вие прекалявате с пушенето. И сега какво да правя? Какво искаш да кажеш? Суперметантът? Заповядайте, заповядайте. Заповядайте, моля ви. Луд ли си? Край. Аз се отивам, брашът. Не за мен, а тук е. Науката... Иване. Моля ти се. Още малко ми остана. Всяка жаба да си знае гела. Хайде. Остани се здраве, брачет. Какво е това? Кое? Отговаряйте, Пеев, какво е това? Ами, центрофушка.
Питам, какво трябваше да има тук? А, утайка? Къде е? Изхвърлих ли? Аз нали ви питах? Вие ми казахте, на виното утайката какво се прави? И аз понеже знам много добре, че на виното утайката се изхвърля, изхвърлих. Колега Денев! Какъв късмет! Так му щях да ви звъня. Ох! Ей! Ваше ли се? Да, мое се. И не се трябва да ги взема. Няма ги оставя на улицата. Момент, колега Денев, страшно ще ви освежи. Топло ли ви? Много. Да. Дали е от мутаген? Речет, размислих. Щом толкова много искаш, ще остана. Благодаря ти, Иване. Речет, ти обичаш ли сок от целина? Браво, браво. Е, много си гад, много.
Бръчет, тя тая работа била по-трудна и от науката, бе. Обаче скива, а? Момент. Връчи, какво си кажеш? Мими! Мими! Салатката! Мимито... Много хубав човек, Връчет. Сервиторка. Сервира така в Днепър. Едно писъмце имаш тука. Какво е това, бе? Канят ми в Будапеща. Декада някаква. Няма да има време. Добър вечер. Канят ми в Будапеща. Нямам време. Запознайте се, Бръчета, и той се казва Иван. Мими, мерси. Бръчет, защо да оголваме международното поле? Ти знаеш, казваш край, заминавам. Нездраве. Нездраве. Не, той бръче да не пие. Ама адски си приличате. Бръчет, виж какво. Или заминавам за Будапеща, или се връщам, нали, знаеш къде. Среден път няма. Чекай, виж какво. Кажи ми, моля се, какво път точно значи той е... Декада. Как се казваш? Хангер. Как? Модьор. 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 Месия Денев. Ще направим,
Взимай. Ей, ей. Ела тука, душа. Слово тука. А така? Пофе. I love you, please. Как мислиш, дали ще ни бъркат? Утре е много на митницата. Голям удар си направил Будапеща. Само, че трябваше да го съгласуваш. Сядай! Колко делегати мислиш, че ще дойдат? За кое? За конгрес. Получих официално потвърждение. От кого? От професор Дюран. А, да, да, да. Знам го. Ние с него се видяхме. На декадата. С радост беше прието предложението на вашия очарователен учен. Господин Денев, следващият конгрес да бъде проведен в вашата страна. Това не е верно. Той го предложи. Аз казах само, мей уи.
Направи сметка колко ще струва това МЕУИ на държавата. Но да знаеш, че организацията ще падне върху тебе. Мен работата не ме плаши. Да повишим рязко качеството и ефективността на народната наука. И аз така виждам значението на този конгрес у нас, другарю Попердонов. Правилно, Денев. Конгресът ще издигне авторитета на народната наука. Изготви доклад. Колко ще струва? Плюс минус 100 хиляди. Ти да колко години беше, Денев? Ами, скоро ще навърши 39. И още не си заслужил? Не, не съм. Защо? Ще те предложа. Но не обещавам. Новиш орден Кирил и Методи. Втора степен. Мога да ти гарантирам. Добре, добре, добре. Здравейте. Доцент Денев е въздържател. Чудя ти се при толкова обществени задължения. Как се справиш с такава обемна научна работа? Магарето другарю Попердонов носи толкова, колкото го натоварят. Харесваш ми. Имаш ли нужда от нещо? Кажи, Денев, кажи. Ами, за жилището много съм зле. Ще те уредя, Денев. Смятам, че ще те уредя. А за конгреса? Дръж Чулаков. Кога ми обещаваш да преведеш тия 10 реда? Само 10. Мръчит! Хей, не, той цигомиго, само няма да мога да се науча. Слушай, ако на някое съвещание трябва да се свири,
Ще трябва ти да ходиш. Какво стана с твоята работа? Ще изкочи ли заек? Утре го давам за печат. Сега вече ще е ясно защо ти повиках, нали? Само, че ми е малко съвестно за тебе. Много дълги взеха да ги правят тия съвещания. Защо? Не ти ли трябвам повече? Не, не, напротив. Не ти ли е мъжно за вкъщи? Магазина се пуска и без мене. Ти и Майя по задачите. Бачки си спокойно. Бръчет. Доцент Денев! Скри се. Добро утро, доцент Денев. Извинявайте, че по това време, но... Пък ние да не знаем с какъв човек живеем. Интервю със световно известният наш учен, доцент Иван Денев. Човешкият организъм – съвкупност от клетки. Аз знам, че вие сте много зает. Ще спусна знамето вместо вас. О, ама моля ви... Как може да направиш такова нещо? Доцент Дене! Аз не съм виновен. Журналистът на сила ме накара. Върви и се оправи сега сам с нея. Лекарите ми откриха някакво хормонално разстройство. Влияе ли? Снощ ти превеждах до много късно. Да. Уморен съм. Ела ти утре. Благодаря. Непременно ще дойда. Довиждане. Довиждане. Тая е много харесала интервюто, бе, брачет. Получила разстройство. Другарката. Знаеш ли какви глупости си писал? Нищо не съм писал. Устно беше. Така може да се размирише цялата работа. Ще се измирише, бе, брачет. Всяко чуро за 3 дни. 3 дни. А до тогава? Папките са ми в лабораторията. Аз ще ти ги донеса. Мене не ме е срам. Статията се харесва на обикновените хора. Иване! Много ви е интересна статията, доцента ни. Отделно ли ви плащат за нея? Щастието не е в парите, бай... Митя! Цата или кация. Изкисната 10-15 минути. Добро утро. В правно част. Тя се изцежда и се откъсват главичките. Рибките се нареждат красиво в чиния. Доцент Денев на телефона. Кой? А, Чолаков, ти ли си? Няма е страшно. Няма е страшно, що аз ти казвам, карай. Давай, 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 давай. Ай така.
След една седмица е тиражът на дял 11 от държавната лотария. Печалбите на обща стойност 400 000 лева включват 2 апартамента в София, 10 000 лева, 8 леки автомобила, хладилници, телевизори и много други. Още малко ще се получи. Сега, че вас 3 дена няма да идвам. Тък му да ви питам, щом ДНК експликацията е под генетичен контрол, значи ли, че различните организми ще имат различни мутационни частоти? Шевачева, аз едва съм сложил галата пресилка, ти веднага не така се. Не, защото снощи си лежах и си мислех, че... Да? Различните организми могат и да нямат различни мутационни частоти. Шевачева, такова хубаво, такова... Младо момиче като тебе да си лежи в леглото и да си мисли точно от това. Те обича. Ти да не би да ревнуваш? Що се ядосваш, брачът? Ако ме гониш, кажи се го направо! Пъщи! Ти тук... Добре! Добре! Слушай, не ти се сърде. Ясно? А така. Вън! Да. Кой? Чолаков. Какъв Чолаков? Какво? Конгрес? И за това именно, нали, съм дал централно место на научния работник, като даже съм оголемил фигурите в разрез с догмата. Ползвал съм тук и образа на една моя приятелка биоложка, централната фигура, като по-благородна физиономия. Освен това, и ми е по-така интимно позната. Един колега сме дали художничето и ние взимаме участие в това строителство с картини, калкани. Да, и няма да струва скъпо. Не се дава въпрос. Освен това и бръкчето е готово. Вижте, идете ли сте другаря Русев? Да пропадне, да. Другаря Русев се занимава с тези въпроси. Ето, друга аз съм. Врататък, кое? Ами, благодаря много. Вие не изпращате там, нали? Добър ден. Да. Добре, добре. Чолаков, както намерите за добре. Ето, заповядайте, доцент Денев. Нахвърлил съм някои работи за дисертация. Бих искал да кажете какво още трябва. Е, като пипнете и вие тук-там, е. Но това вече е известно, Пеев. Нищо ново не доказвате. Да, аз ви разбирам, доцент Денев. Линията е да се повишават изискванията. Защото, откровенно казано, интелигенцията стана много. Е, аз ще поработя още малко. Довиждане, бъдете здрав.
Събранието за международното положение ще бъде в директорската зала. Няма да дойда. Нали вие ще говорите? Вера? Да? Аз трябва да... Трябва да... да ви призная нещо... много важно. Не се чувствайте задължен, няма да ви досаждам. Направил го от глупост. Не, не искам това да кажа. Съжаляваш ли? Не, но... Вера. Да? Вижте, дали на будката е останал някой брой от наръчник на агитатора за събранието? Разбира се, другар Руденев. Не помниш ли? Първият път бихме цели. Здраве. Вие. Ми харесва като... като мълчиш. Се преуморяваш напоследък. Разбирам. Не ти се сърде, случва се. Ръчет, аз съм бе. Ръчет, на времето аз ти помогнах, нали? Оставих магазина, жената, заради тебе, нали? Сега е твой ред. Да ми помогнеш. В Смолински окръг, брачът, сключих една контрактация. Хубав край, хубави хора предлагат 10 000 лева за разработването на една тема. Продължаване времетраенето на размножителната способност на овцете. И кой ще разработи тази тема? Аз. А, ти де? Не, не. Не ме гледай така. Това е важно.
за народното стопанство. Не се колебай. Хората са доволни, че се съгласих. В Племенско, Врачанско се формират групи по твоя ръководство. И в пресата го отрезаха. И от телевизията идваха. А! И старвахме! И така, в заключение искам да ви съобщя, че следващият път нашата беседа ще бъде още една теория за стареенето. Теорията на грешките. И ако ми позволите, ще завърша афористично. Човек старее така, както живее. Благодаря. А сега на тези, които си лягат рано, за да не остаряват рано, лека нощ. Седни ми, брече, че стоиш прав. Нямаше как. Те сами предложиха. Аз съвсем бях останал без пари и... 36 беседи по... А той професор Дюран ми ги изпрати. Чао ги по френската телевизия? Вън. А, защо ме бръчат? Аз като исках да си ходя, ти не ме пусна! Крем Денин. Против бръчки, против застаряване, Крем Денин. Слушай, ще вкарам в затвора. Той знаеш. Вън. О, извинявай. Щях да забравя, снимат филм за тебе, документален. И ти... Ти си му... сценарист. Така ли? Не, не. Не, братчет, не. Със сценарист съм. Помисли си, ако искаш, може и да се издобрим. Заради науката. Крем Денин. Против бръчки, против застаряване, Крем Денин. Крем Денин – един прекрасен резултат на дългогодишните изследвания на изтъкнатия наш учен, професор Денев. Очаквайте наскоро Крем Денин. Извинете, професор Денев. Бак пулвер ли ще произвеждаме от сега нататък? На път съм да изобретя капки против дебелочи. Ще ви подаря 1 литър. Колега Денев! Ваня, моля те, изпи го 2 часа преди да дойдеш при мен. И не се нервирай. И внимавайте по-внимателно, да не ударите апаратурката, че валута съм давал за нея. А, заповядайте, другарю Денев. Какво правите, Пев? Какво е това? Живете, живете, свободни са, дай си дойдеш. Ами, за атестацията? Никаква атестация не съм ти давал! Да, да, ясно. Честит апартамент. Какво? Главата ли нещо?
А, ясно, ясно. Защото с нощи и тате се върна много пиян. Къде са биричките? Какво ти е? Ако обичате, вървете се. Какво? Върви се. Значи така, а? Вече не ти трябва, нали? А когато ти превежда в дюран, маценце, виленце. Че здравей! Ей, хубаво ще изгони тая. Тя е направо истеричка, бе. Тебе съм го направил. Брачет, ти напоследък си много зле с нервите. Не, че ти нямам доверие, но на мене е записан. Не се прави илюзии, че ще те оставя така. Чакай, бе, брачет. И за двама не има място. Да не мислиш, че ми е леко без тебе. Добър ден, какво става? Ами вече 7 предупреждения ви направихме. Така не може. Сам човек с 2 апартамента. Кой може така? Другарю, професор. Трябва да ви кажа, че аз форсайтови не съм следил с такъв интерес, както вашите лекции по телевизията.
Ао, врачет! Изхвърлиха ме от жилището. Така ли? И как не ги беше срам? Къде ти е багажа сега? На улицата. Простаци! Няма защо да се притесняваш. Ало! Я ме свържете с Стефан Домакина, бе. Ти си фирка, фирка си. Стефане, слушай, бе, професор Денев се обажда, вземи една кола. Иди през старото жилище, има малко багаж за прибиране. Не. Само книгите. Векториите ги набутай в някой склад. Готово. Знаеш ли, брачет, кое отличава човека от животното? Алкохолът. Нито едно животно не пие. Нашият професор по биология все това казваше. Кой го е казал? Бръчет, извинявай. Извинявай. А, момент. В среда имам среща с Кръжока млади биолог. Ще трябва да отидеш ти. В среда не мога, защото имам научен съвет. Какво имаш? Научен съвет! Слушай, бречет, просят ми се обади по телефона. Какви са ти оставки? Няма дезертиране. Науката е като хорото. Хванеш ли се веднъж? Край! Ако искаш нещо да обличаш, от всички костюми съм купувал по два. Ти сега си почивай. Аз може би малко ще по-закъсне. Така. Pour la première fois que j'étais devenu un homme. Elle m'apprenait le véritable amour. Elle m'apprenait la vie elle-même. Je veux sentir ta force avec tout ton pouvoir. Je veux te sentir au fond de moi. Quatre
après, il ne savait se servir de ses mains, de sa de son corps, comme seulement une vraie femme. Oh, j'ai connu beaucoup d'hommes, mais jamais comme toi. Алло? Да? Да! Как така? Как така, Пев? Кога? Кога? Алло, Пев, кога? Днес? Защитата къде? Научно-техническата революция у нас постави селско-стопанските животни в боксове и в клетки. И терминът стрес при животните е вече реалност. И въпреки, че зареждането на нашите промишлени комплекси с 15-дневни агнета все още не е широка практика у нас, то изучаването на реакциите представлява интерес за нашето промишлено угояване. Коефициентът на агресивност у агнетата е основният фактор. И ние доказахме, чрез редица примери, че активността при агнетата в вечерните часове е значително понижена. Независимо от произхода на бащата, което е видно и от схема номер 6. И в заключение можем да кажем, че ако искаме да направим промишленото угояване на овците рентабилно, необходимо е да въведем основният принцип, а именно стандартизацията. След всичко казано до тук, възниква въпросът, необходимо ли беше да изминем пътя от Нютон до Айнщайн? За да стигнем до механизмите на стреса при груповото угояване. И нашият отговор е да. Решително да. Почитаеми членове на научния съвет, уважаеми присъстващи. Дисертантът Кънчо Пев е обществено активен, старателен, изпълнителен и трудолюбив. Посещавал е всички събрания и мероприятия. Искам да изкажа своята благодарност към ръководството на института, в лицето на новият ръководител, професор Денев, и към почитаемия научен съвет. Благодаря на всички. Дисертацията е напълно безсмислена. Не разбирате ли това? Резултатите, така както са направени опитите, на пръв поглед са реални. Но това е плод на комбинативно, бих казал, талантливо плагиатство. И в крайна сметка всичко това е абсурд. И почитаемата аудитория, това е мой първи братовчет. Магазинер. Науката му е хобби. Иване, тук не е място за шеги. Погледнете. Кривата на фигура 6-та. Това е... Абсурд, това е... Абсурд!
Не. А, Чалаков. Браво. Юначага. Готово имаш го. Да. Готви се да черпиш. И нека отново поговорим за младостта, за която в даден момент от живота всеки един от нас казва: младостта отлетя. А отлетяла ли е наистина? Нашата репортерка Евелина Петрова е готова да се включи в днешната ни тема чрез подвижната радиостанция. Намирам се при директора на Института за подмладяване, професор Денев. Професор Денев, разкажете какви задачи си е поставил вашия институт. Да... Аз винаги съм разглеждал човешкия организъм като съвкупност от клетки. С течение на годините клетките се отпускат. А какво е необходимо, когато има на лице отпускане? Затягане. Изобретението и внедрен от мене крем Денин играе точно такава роля върху отпуснатите клетки. Затяга ги, следствие на което бръчките изчезват. Ще ни изненада ли вашия институт с някаква новост? Да, ще ви изненада. Не, не. Не, не, не. Ще стане скандал. Не разбираш ли? Кремът е от него, нали? Да. И онази работа с овцете е него. Да. Замазахме заради тебе. Жива загуба беше, Денев. Остава да ми кажеш, че те открили замяната на аминокиселините. Не. Слава Богу. И тая реорганизация в института. Там е и моят подпис. И как смяташ сега да излезем от това положение? Не, не, Денев. Точно сега такъв скандал не ми трябва. Ти въобще не си идвал при мен. Аз не съм те виждал. И ти нищо не си ми съобщавал. Оправяй се някак си. Сам. Без шум. Роднини сте. Разберете се. Признал се бил. Що не си призна по-рано? Преди да си напишеш трудчета. Че защо да си отида аз, бе? Ти си мошенник. Ами ти какъв си? Само с истината не може да се живее, Иване. Трябва и малко лъжа. Лотария трябва. Тота. Денин една. Денин две. Не, не, Иване. Ти просто трябва да се тръгнеш. Има два пътя. Единият минава през затвора, а другият през лудницата. Кой си ти, бе? Открил някакви реакции. Труд написал. Голема работа. Кой го грее това? Ако не бях аз, никой нямаше да те знае. Щеше да си живееш в оная дупка и да си умреш като доцент.
Как да оставя всичко това? Как да оставя всичко това? На кого да го оставя? Защо? Защо? Не, не те разбирам! Не те разбирам! Не те разбирам!